откраднаха ми тениската. Не бе, как мога такава мизерия? Слушайте са, отивам на дървото да се набирам. На дървото, дето на сабатона се набирах всеки ден. Отивам там, набирам се, правя лицеви, всичко е наред, няма проблем. Аз съм с тениската ми от спонсорите ми. Нормално да е откраднат, тъй като са толкова хуи тениски. Удивително спонсор, за една си поръчате код Бембата 10 за отстъпка. И бати си тренирам и по едно време ми става топло и си свалям тениската на бързърк. На бързърк, да. И си свалям тениската и си тренирам. И викам, аре след лицевите и след набиранията ще отида, ще потичам малко, 5 минути, 10 да потичам малко. Малко кардио да направя, нали? Да не повярваш, Бембата прави кардио. Отивам да тичам. За 5 минути, склона нагоре-надолу, връщам се, нито водата, нито тениската са там. Ах ти мизерията, брат. И се прибирах гол. Прибирах се гол без тениска и всички ме гледат като лут. И какво направя, нямам тениска. Бах ти простията, брат, за 5 минути ми гепиха това. Ви си откранатият. Значи има друга теория, ама някакъв камион мина. И после баща ми вика да не е минал този с буклуците. Аз викам, къде я знам, в парка съм, но къде да знам този с буклуците. Ама той няма как за 5 минути. Аз си бях скрил тениската и водата зад дърво, разбирате ли? Буквално бяха зад дървото. Не мисля, че то, дето бръмчи с камиона, е спрял, видял я и е... Никакъв шанс, никакъв шанс. Нека в кошара мина ми е взел според мен. И водата! Аз бях сложил тениската над водата, за да знам ако някой ми пие от водата или стане някаква такава мизерия. И си към, ако е мръдната тениската, значи някой ще пие от водата. Връщам се там. Нито тениската, нито водата я има. Бати тъпотията, брат. Няма нищо, живи здраве. Представяш ли си? Сега отивам на Витушка други ден някакъв просях с тениска на бързърк, човек. Па си носи със здраве са от спонсорите ми, живи и здраве. Мислехте всичко взем. Не, може ли да е бил буклукчията, ама. Той ме видя, че тичам без тениска. Той трябва да знае, че е била моята тениска. Разминахме се 5 пъти, брат. Мисля, ако е толкова глупав да ми изхвърли, като вижда, че тичам без тениска и тренирам, имам вода, не знам, брат. Трябва да е отрицателно IQ-то, пич. Буклукчията ме трябва тениска. И това е много възможно, между другото.